Ако всички
вечер, уважаема публика! Добре дошли на нашия юбилейен концерт по случай... Ех, спомням си! Преди години, когато се роди идеята за създаване на хоровата школа. Как така се спомняш? Та ти... Да. Преди години? Естествено. Виж какво, не е ли по-добре да разкажеш или не? По-добре иди и всичко запиши. После може да издадеш книга. Не, вече ме изпревариха. Та той има такава книга. Опитай, може да ти се получи по-интересно четиво. Иди, иди. А ние просто да попеем. Преди това, цветя от кмета на община Бургас, господин Димитър Николов.
книгата. Трудна работа. По-добре да ви разкажа накратко най-важното. Знаете ли колко много песни знаят? Безброй. И колко композитора са писали за нас. И колко похвали, навсякъде само похвали. Професор Филип Павлов, композитор. Благодаря ви, чудесни мои изпълнители. Името на детски хор Милка Стоева вече е вписано в ярките летописни страници от съкровищницата на българското хорово пеене. Приемете моя поклон пред вашето изкуство. Личности с образование, култура и любов към музиката.
Винаги с удоволствие дирижирам концерт с тяхно участие. Чувствам увереност, защото ние сме партньори, приятели и съмишленици. Милка Стоева, диригент и педагог. Българските деца са изключително надарени в музикално отношение и трябва да получават възможност за реализиране на дарбите си. Децата имат огромен потенциал, когато почувстват, че ги цениш, уважаваш и обичаш.
приятно изненадана, с неслизаща от лицето и усмивка, Милка Стоева наблюдаваше генералната репетиция. Тя сякаш преоткриваше децата си и явно се гордееше с тях. В една пауза успя да се пошегува. Ако режисьорът ви каже да влезете в огъня, ще влезете ли? Отговорът беше: къде е огънят? Това бяха те, първите сладкопойни чучулиги, които желаяха да влязат в огъня. Мисля си, че Милка е търсила тези искрици, които да разпали. А може би ще е по-добре да кажа, тя беше огънят. Милка Стоева, диригент и педагог. Вие не сте обикновени деца. Вие сте много специални. Вие правите музика, правите изкуство. Вие сте цветът на Бургас. Вие имате високи изисквания и високи цели и затова носите повече отговорности, отколкото обикновените деца. Вие сте едно много семейство. Събрала ви е музиката. Тук всички сте брати и сестри. Човек не винаги обича брат си или сестра си, но те си остават брат и сестра за цял живот. Не бъдете дребнавни, не бъдете дребни душици, бъдете широки, скроени хора. Thank you.
притежават изключително излъчване, постигат удивителни нюанси, музицират умно, емоционално и стройно. Йордан Дафов, композитор, диригент на Бургаска държавна опера. Смело поставям бургаския детски хор Милка Стоева и неговата диригентка в редиците на първите най-престижни и жизнени хорови ансамбли в България. Нека сме благодарни, че имаме това богатство. Гост солист Симона Ходева.